Здравейте! Това видео е за една обикновена, много лесна мрежеста плетка, която има голям диапазон на приложение. Плете се с две бримки и един ред. От двете страни на плетката повтаряме само две действия. Правим наметка, следващите две бримки сплитаме заедно около. Правим наметка, две около. Наметка, две около. Наметка, две около. Така плетем до края на реда и от обратната страна на плетката. Казах ви една много лесна, красива, еластична, мрежеста плетка с финна текстура, идеален избор за леки въздушни топове, блузки, жилетки, туники, наметки и шалове или елементи от тях. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!